Псалом 12. По славянски 11. Помогни, Господи, защото не остана вече благочестив, защото верните изчезват между човешките чада. Всеки говори лъжа с ближния си. С ласкателни устни говорят от двоелично сърце. Господ ще изтреби всичките ласкателни устни, език, който говори горделиви неща. Но ония, които са казвали, ще надвием с езика си. Устните ни са наши, кой е господар над нас? Поради насилствуването над сиромаха, поради въздишките на нуждаещия се, сега ще стана, казва Господ. Ще поставя в безопасност от нези, когото презират. Господните думи са чисти думи, като сребро претопено в пещ от пръст, пречистено 7 пъти. Ти, Господи, ще ги закриляш, ще пазиш всеки от тях, от това поколение до века. Нечестивите ходят свободно навсякъде, когато безчестието се величае между човешките синове. Псалом 13. До кога, Господи, ще ме забравиш ли завинаги? До кога ще криеш лицето си от мене? До кога ще имам борба в душата си и болки в сърцето си всеки ден? До кога ще се превъзнася неприятелят ми над мен? Погледни, послушай ме, Господи Боже мой, просвети очите ми, да не би да заспя в смърт, да не би да рече неприятелят ми, надвих му, и да се зарадват противниците ми, когато се покладя. Но аз уповавам на Твоята милост. Сърцето ми ще се радва в спасението Ти. Ще пея, Господу, защото се е показал щедър към мене.